Продължаваме обаче към най-хубавото попадение в този кръг. Там имахме доста сериозен избор пред себе си. Няколко души в редакцията гласувахме, тъй като не можеше да вземем единодушно решение. Все пак Алекс Наков от отбора на Черноморец Балчик спечели вота, защото доста пъти сме ви показали попадения от далечна дистанция, попадения, които са дошли с акробатични удари. Сега обаче Алекс Наков се разписа по малко по-различен начин. Брилянтна солова акция премина между четирима футболисти на Марица и прати топката във вратата на пловдивчани. Втори гол за Алекс Наков от началото на шампионата, но този гол наистина е впечатляващ. Отново виждаме попадението как буквално бяха елиминирани четирима футболисти заедно с вратаря. Дори тук можеше да се стигне до контузия на футболист на Марица, но поздравления за Алекс Наков и му пожелаваме още такива попадения да бележи.